Сега от Софийския район Диана Бат, пак история с кучета, обаче неизвестни използват антифриз и тровят и домашни, и бездомни животни. Алармираха ни за това потърпевши собственици на кучета. Хората са в паника и се страхуват да излязат на разходка дори. Последният случай е от преди няколко дни. Две домашни кучета са починали след като са пили вода от купи, поставени пред входа на жилищен блок. Румен Баков е на мястото сега, за да научим повече за тези наистина ужасяващи случаи. Добро утро. Здравей, Румене. Мира Вики, здравейте. Госпожо Иванова, добро утро. Добро утро. Господин Стаменов. Добро утро. Съжалявам за случилото се, но... Отровиха ми кучетата. На 5 септември се прибрахме здрави и прави от кучешкото заграждение. Принципно тук държахме съдове с вода. Те пият вода тук. При детската градина, там ги дърпах от една локва. Възможно е някой да си излял антифриза, което също е незаконно. И в парка. Това ни е маршрута. Кучетата започнаха да повръщат към 5. На 6-ти първото беше закарано да споменавам ли клиники? Не, ако обичате. Да няма реклама. Добре. Да, ако бъдете така любезна. В една от най-добрите софийски клиники, да не кажа най-добрата, мъничкото, по-малката Варвара, бялото куче беше закарано. Установиха отравяне. Аз го закарах. Моля? Аз го закарах директно, като видяха изследванията. Първата реакция беше антифриз има ли как да е пило. Защо точно за антифриз ви попитах? Погледнах бъбреците, каза на това куче му светят бъбреците. Има ли как да е погълнал антифриз? Казах не знам, проверете. Казаха да, виждам нещо, не мога да хвана кристал за експертиза. Почваме лечение, съответно за отравяне и всякакво и с антифриз. Алкохол вляха и всякакви други вливания. Прекрасни лекари. След което горе-долу накратко. Кучето тръгва да се подобрява, на втория ден вече се влушава и тя ми казва, ние имаме, познаваме се индиректно, че при влушаване на показатели след такова лечение не е добра прогнозата, така, аз го вкарвам във второ място, все пак да опитаме и всъщност ето, кучето няма шанс за възстановяване на бъбречната функция, бива приспано. Междувременно същото нещо се случва и с другото куче с леко разминаване. Вие имате две кучета. Да. Другото куче с няколко часа разлика, аз го вкарвам на трето място, първоначално там, ето тук има снимки, казват бъбреците, най-вероятно са много увредени, но... Тя лекарка, име, може да. Ли? Само не, моля ви, без да. Име, директно си ми каза, защото имаме пак взимане, даваме се животни, да знаеш, подготви се да го евтанизираш, пробвали сме всичко, няма да можем да го спасиме. Аз го вкарах в третото място, където вкарах и първото, за вливания. Той изкара повече 2-3 дена и всъщност тя се оказа права, защото и двете кучета вече нямаха шанс за нормален живот. Двете кучета, домашни ваши кучета. Да. Едното го намерих на едно бунище в Божурище. Лекуваха го пак в тая добрата клиника от паравироза. Да. Паравироза. Клара е български барак, изхвърлен пребит в Белица от ловци. Едно момиче го е спасило в частен приют. Хората от приюта го докараха. Гледано куче, между другото, благодаря на този частен приют, защото в Богров да, разбрах. Е страшно. Да. И така, тея кучета ми дадоха само щастие в един момент, за няколко часа. Сигнал в полицията подадохте? Да, да. Полицията как реагира? Полицията реагира в началото. Нали, естествено нямаше много сериозен отговор. Аз им обясних, че ще идват телевизия работи. Попълнихме каквото трябва. Обяснили сме каквото знаеме. И това е. Чакаме евентуално... Кмета отговори. Намаля. Да се нетам, ще се кажат и хора, но се въздържаме, нали, да сочиме и така нататък. Някакви предположения, доколкото разбрах, имате, но не би било... Не е коректно да се говори, не е коректно да се сочи. Лично аз имам мои виждания, но няма смисъл. Но това над крадец по-голям от Господ. Yeah. Да играеме филма Джон Уик 1, да, и това ще стане. Добре, колкото разбрах, господин кмета на района също е реагирал по някакъв начин. Веднага, аз му пиша в 6 сутринта, в 7:30 получих отговор да подадеме сигнал в полицията. Има изявление в групите Младост, Младощани и район Младост. Пазете си любимците, няма да толерирам отравянето на живота. Доколкото разбирам, доста подобни случаи именно последък.
Да, видяхме публикация във Фейсбук, че има от Манс 3 още отровени животни. Улични, сипано антифриз, пак констатирано по същия начин. Избиха ни котенца миналата година. Моля? Избиха ни котенца миналата година. 6 котки бяха убити тук и подредени пред четвърти вход. Това не е някакъв филм, това е реално се случи и ги подредиха там. Улични котки, които ги гледат тук хората, живущите, хранят ги и ги поят. Ние ги отгледахме. Да. И някой им чупил вратовете, извадил очите и ги подредил да ги видиме. Съседката получи сърдечна криза. Да, не можаха да дойдат съседките, но има друг кремвирш с игла, намира друг човек. Кремвирш с игла? Да, отсреща в градинката. Това са тук за последните няколко седмици, но за последните 5-6 дена антифриз тук и съответно до общината някъде горе до Дар. Антифриза е в съдове за вода, да, за ваши любимци. Забравих да кажа аз тук изсипах лично в паниката, докато карам едното куче до болници, другото вече почина, изсипах, изхвърлих два съда, които за мен бяха много зелени. Това не беше жабоняк зелено, това беше за мен... Съдове с вода, в които сте слагал вода на кучетата си. Кучета, гълъби, котки, тук всичкото си живее и си пият. От тук, от там, от тенджери, да. Да. И какво имаше в тези съдове? За мен водата беше много зелена. Аз съм сменил антифризи работи, за мен беше много зелена водата. Не се усетих да я запазя, да я консервирам, да се прави експертиза. Веднага я хвърлих и хванах кучето към клиниката. Да. Много тежно. Ами, кофти е. Кофти е, защото неочаквано, рязко се случва, не можеш да реагираш, опитваш се и в крайна сметка пак кучето. Доколкото разбирам, имаме експертиза, ветеринарно-медицинска, полицията е сезирана, районната администрация е наясно. Моля? Полицията. Искат паспортите на кучетата. Да, занесат днес паспортите на кучетата. Това има просто... Всеки доктор няма точна експертиза, защото не хванаха кристала. Но каза за мен това е антифриз. Втори доктор, трети доктор каза това е антифриз. И тук описват съответно, че какво виждат. Казва, че бъбрека е почти след с тялото на кучето. Разбирам. Има снимки. Много съжалявам за станалото. Знаете ли кое беше най-страшното? Кое? Че аз имам три внука. 2, 4 и 6, които ядат и пият. Къде? В къщи. Ако повърнал кучето... Да. То, кучетата този повръщат. Да. Внуците ми газят. Да. Кучетата ви повръщат в къщи. А внуците ви? А малкият ми внук на 2 години тича и гази. А какъв е ужаса, ако това дете си беше лапнало, държах ги 2 дни затворени? Не смея да си го помисля просто. Наистина много съжалявам за станалото. Искрено се надявам, че отново, да, отново разчитаме на полицията. Да, разбирам. Надяваме се, че полицията ще разнищи случая от игла до конец. И ако има злоумисъл, тя да бъде наказана. Да, тя е злоумисъл. Румен Бахов от Младост. Варварски садизъм. Някои хора са хора само по външни такива физически белези.